Днес искам да се обърна към тези от вас, които все още не са придобили тънък усет, както за собствените си чакри, така и за различните енергии. Знам, че много от вас са много разстроени от това, чувствайки се някак неадекватни и по-малко духовни. Всъщност това не е така, тъй като не всички високодуховни хора, чието вибрации вече са достигнали нивото на 6-та чакра и нагоре, усещат добре финните си сетива. И има няколко причини за това. По правило, такива хора са склонни към чести промени в настроението, което се обяснява с тяхната прекомерна емоционалност и зависимост от мнението на другите. Такива хора нямат силно вътрешно ядро и вяра в себе си. Те могат да бъдат много мили и достойни хора, но въпреки това винаги очакват одобрение от другите за тези качества. Те, като децата, очакват похвала за добрите си чувства и действия. И ако някой не вижда това, те са искрено обидени от такова недоразумение в кавички. И тази зависимост от външни фактори блокира техния канал за комуникация с финния план. Това се случва, защото умствено и емоционално те все още са здраво привързани към триизмерния свят, с всичките му условности и навици, които ни позволяват на съзнанието им да се откъсне от земята и да получи пълна вътрешна свобода. Или, с други думи, цялото им внимание е насочено навън. Енергията им е насочена навън, което им пречи да придобият усещането за себе си като за финно, материално, високо вибрационно същество. За мнозина това се случва несъзнателно, по навик, тъй като одобрението на другите винаги е било вид награда за добри дела. И само когато такъв човек съумее напълно да се откъсне от външното влияние и започне да слуша и търси одобрение само от собствената си душа, чието мнение често се разминава с мнението на хората в триизмерния свят, той ще придобие дългоочакваното усещане за финния план. Много е трудно да направите това, тъй като всички живеете в едно общество, имате роднини и приятели, които ви диктуват изискванията си и се опитват да наложат своите възгледи за живот. Не всички от вас са готови да бъдат странни, особено ако преди това ви е харесвало да играете на общо приетите правила. Но това са условията на новата игра, която се състои в това, че всеки човек трябва да направи своя избор. Да остане в триизмерния свят или да направи прехода към петото измерение в физическото си тяло. И залозите в тази игра са много високи, защото вашата душа може да не получи втори такъв уникален шанс. Помислете на това. Благодаря ви, че ме изслушахте.